Здравейте с ФКТ Еспресо, за да видим докъде стигна опитът на Димитър Кутев по Com-Emine, който вече е в края на третия ден. Той наближава средата на маршрута, това е Бузлуджа, все още не е стигнал, но да кажем, може би 2 часа ще е там, който най-грубо казано означава, че все още той е в график за под 6-дневно преминаване. Ще дам малко детайли какво що, но преди това леко обобщение на последните 2 дни, за които аз пусках някакви апдейти, но сега ще ги обобщя. До Кашана 21 часа, буквално с опита на Петър Христов, почти идентични, няколко минути разлика, като там той направи 2 часа по-малко почивка от Петър. След това обаче тази почивка от Кашана до Беклемето се стопи и буквално на Беклемето също пристигна няколко минути преди графика на Петър. Говоря за опита на Петър Христов от юни месец. На Беклемето обаче Димитър направи голяма почивка, следващата голяма след Кашана, и там, така да се каже, изпусна леко графика на Петър, но всичко това се нулира, така да може да кажем, на Ботев, където пък Петър беше спирал. Тоест, около тъжа двете точки на двата опита се движеха почти заедно, с тази разлика, че там Петър е бил свеж, защото е почивал на Ботев, а това се пада в края на дълъг етап на Димитър, така че от тъжа до Лозана преднина имаше Петър около час и половина. Към сравнение към другите опити, все още Димитър е с преднина пред опите на Мария Николова и Константин Атанасов. Изостава от Петър, изостава и от Павлин Райчев и Пирин Галов. Но разликите, примерно, между Павлин и Пирин и Мария и Константин като опити са 2-3 часа, а то е между тях. Тоест и по този показател той все още се движи с график за под 6 дни. Зад него стартираха Христо Минков и Венци Трифонов. Техният опит стартира бързо, но поне към момента не изглежда като скоростен опит за под 7-8 дни, така че аз ще го следя с цел да си тествам системата и така нататък да правя някакви подобрения, но той не е скоростен опит. Надявам се утре да имаме рубрика и да видим докъде е стигнал Димитър. Всичко добро, до утре!